Глава 37. Яков живееше в чужда земя, в която баща му беше пришелец, в земята Ханаан. Ето какво потомство имаше Яков. Още като 17-годишно момче, Йосиф пасеше добитъка заедно с братята си, синовете на бащините му жени Вала и Зелфа. Йосиф разказваше на баща си за слухове, които се носят за братята му. Израил обичаше Йосиф повече от другите си синове, защото се беше родил в старините му и специално за него направи шарена дреха. Когато видяха братята му, че баща им го обича повече от всички тях, намразиха го и не можеха да говорят с него братски. Йосиф имаше сън и го разказа на братята си, за което те го намразиха още повече. Чуйте какво сънувах, каза им Йосиф. Ето, връзваме снопи на полето и моят сноп се вдигна и се изправи. А вашите снопи се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп. А братята му казаха: нима ти ще царуваш над нас и ще ни владееш. И го намразиха още повече заради сънищата и думите му. Той имаше и друг сън и отново разказа на братята си какво е сънувал. Ето слънцето, луната и 11 звезди ми се поклониха. Той разказа това на баща си и на братята си, а баща му го смъмри. Какъв е този сън, който си имал? Да не би аз, майка ти и братята ти, да дойдем и ниско да ти се поклоним. Братята му се разгневиха, а баща му запомни тези думи. След време братята му отидоха да пасат бащиния добитък в Сихем. Израил рече на Йосиф: нали братята ти пасат стадата в Сихем? Искам да отидеш при тях. Йосиф се съгласи. Баща му каза още: иди, виж здрави ли са братята ти, цяло ли е стадото, и се върни да ми кажеш. И го изпрати от Хевронската долина към Сихем. И докато Йосиф се луташе из полето, срещна го един човек и го попита: какво търсиш? Той отговори: търся братята си. Кажи ми, къде пасат стадата? Непознатият рече: те се махнаха от тук. Чувах да казват, че отиват в Дотан. Тогава Йосиф последва братята си и ги намери в Дотан. А те го видяха отдалече и докато той се приближаваше, сговориха се да го убият. И си рекоха: съновидецът иде. Хайде да го убием и да го хвърлим в някоя яма. Ще кажем, че го е изял див звяр и да видим тогава как ще се сбъднат сънищата му. Рувим чу това и искаше да избави Йосиф. Каза им: нека да не го убиваме. И продължи: не проливайте кръв. Хвърлете го в онази яма в пустинята и не го погубвайте. Рувим искаше да го спаси и да го върне на баща му. Когато Йосиф дойде при братята си, те му съблякоха шарената дреха, с която беше облечен, и го хвърлиха в ямата, която беше празна. В нея нямаше вода. И седнаха да ядат, но като погледнаха, видяха, че от Галаат се приближава кераван, воден от измаелтяни. Камилите им бяха натоварени с благовонни смоли, балсам и смирна, които носеха за Египет. Тогава Юда попита братята си: защо да убиваме брат си и да прикриваме делото си? Хайде да го продадем на измаелтяните и да не го погубваме, защото е наш брат, наша плът. Братята го послушаха. И когато минаваха мадиамските търговци, извадиха Йосиф от ямата и го продадоха на измаелтяните за 20 сребърника. Търговците отведоха Йосиф в Египет. Рувим се върна при ямата и видя, че Йосиф го нямаше там. И той раздра дрехите си, дойде при братята си и им каза: момчето го няма, какво ще правя сега? И взеха Йосифовата дреха, заклаха един козел и нацапаха дрехата с кръв. Изпратиха шарената дреха да я дадат на баща им с веста: намерихме това. Виж, тази дреха не е ли на сина ти? Той я позна и каза: това е дрехата на сина ми. Сигурно Йосиф е мъртъв, див звяр го е разкъсал. И от мъка Яков раздра дрехите си, препаса с вретище кръста си и оплаква сина си дълго време. А всичките му други синове и дъщери се мъчеха да го утешат, но той не намираше утеха и казваше: с тази мъка ще си отида при сина ми в преизподнята. Така го оплакваше баща му.
А мадиамците продадоха Йосиф в Египет на фараоновия царедворец и началник на охраната Потифар.